Печени люти чушки бекон. Просто увийте лютите чушки в лентички бекон и ги запечете във фурната. Беконът ще стане златист и хрупка, а чушките меки и ароматни. Царско предястие! Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Добър апетит! Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.